От няколко дена ми се върти тук една мисъл, до която стигнах още преди 10 на години. Някъде като тренирах една идея по-усилено. И това е, че наистина според мен претренирането не съществува. Що го казвам? Сега отскоро почнах да тренирам по 2 пъти на ден и всеки ден тренирам едно и също. Ходя само на лостове, правя дърпащи движения и включвам малко изолиращи упражнения за ръце. Тая програма я правя по 2 пъти на ден, всеки ден. И откакто почнах да я правя, станах хем по-силен, хем по-издържлив и действително пък и влязах и в по-добра форма. И тая теория съвпада и с тренировките, които съм правил преди. Винаги, когато съм тренирал или да речем по 2 пъти на ден и съм тренирал едни и същи мускулни групи, съм правил едни и същи упражнения всеки ден, винаги тогава съм намирал най-добрите резултати. Бил съм в най-добра форма, бил съм най-силен и съм бил и най-издържлив. Никога не съм възприемал тази теория за претренирането. Винаги съм и гледал като на... Аз обичам да тренирам. Харесва ми да правя набиранки. Пример. Не мога днеска да правя набиранки и след това да правя след 3 или 4 дена пак. Не ми харесва да ги правя, затова ги правя всеки ден. И като ги правя всеки ден, виждам най-добрите резултати. Действително съм изпробвал вариантите, в които се и почувам. Примерно правя първи ден бутащи, втори ден дърпащи, трети ден крака, примерно. Обаче винаги резултатите са най-добри, ако правя всеки божи ден едно и също нещо и го правя в огромен обем. Затова и според мен при тренирането наистина не съществува. Вижте ги даже и наши щангисти. Всеки божи ден блъскат като ненормалница и след това резултатите са на лице. Не знам. Даже и с кардиото същата работа. На кардио тренировки съм растял, като ги правя абсолютно всеки ден. И съм се чувствал и по-добре. Не знам дали това нещо зависи единствено и само от физиката или вече се съвпада и с характера на човек. Примерно, ако един човек е малко по-краен, следователно трябва да прави по-крайни тренировки. Това е също някаква теория, която съм си въртял. Но действително, поне лично за мен, при тренирането не съществува. И да правя едно и също нещо всеки ден, така се чувствам по-добре, раста повече, по-силен съм по-енергичен. Ако искате, пробвайте, вижте дали работи и за вас. Имам някои приятели, с които сме тренирали по този начин, нали също са тренирали и с мен и за тях също работи. Всеки ден правихме 50 серии набиранки сутрин и 40 серии кофички вечер. Това беше абсолютно всеки ден, без почивка. Като отделно аз се работих физическа работа и отделно пък имахме и бая движения, нали, правих такива активни тренировки с вървене. Примерно там по 7, 8, 10 км на ден. И тия моменти са ми били на някаква такава върхова форма. И на сила, и на силова издържливост, и въобще на всичко. Така че за мен претрениране не съществува.